пътят за трансфер на лични данни между Европейския съюз и Съединените щати е вече отворен, след като Еврокомисията съобщи за приета нова правна рамка. Съдът на Евросъюза блокира преди 3 години условията, които до тогава управляваха обмена на лична информация от европейските към американските компании. След дълги политически спорове, сега се предлага рамка за защита на личните данни между Съюза и Съединените щати. С приемането на решението за адекватност, личните данни вече могат да преминават свободно и безопасно от европейското икономическо пространство към Съединените щати без допълнителни условия или разрешения. Следователно, решението за адекватност гарантира, че данните могат да се предават между двете страни на Атлантика въз основа на стабилна и надеждна правна рамка, която дава гаранции на физическите и юридическите лица. Комисията е убедена, че новите правила ще отговарят на изискванията на Съда на Европейския съюз, който изрази загриженост за достъпа на американските разузнавателни служби до данни на европейски граждани. Но Макс Шремс, активист за неприкосновеност на личния живот, който провали двете предишни споразумения за трансфер на данни между Съюза и Вашингтон, обяви, че ще обжалва и това решение. Но за компаниите споразумението дава ясен хоризонт. Ние представляваме разработчиците на софтуер в Съединените щати и по света. Тук става въпрос за клиентите на нашите компании, а това са фирми, които разчитат на възможността да прехвърлят данни по различни начини, включително ведомости за заплати, което е много важно. Наличието на ясен, предвидим начин за прехвърляне на данни е много важно за икономиката. Една от основните нови характеристики е така наречената двустепенна система за обжалване. Жалбите на европейци относно незаконен достъп до данни от американските разузнавателни служби вече ще могат да бъдат допускани и разглеждани от съд, който отговаря за надзора върху защитата на личните данни.